Вижте, ако имате възможност, сега погледнете към небето, защото багите са толкова красиви, има облачност и това прави изгревът над България огнено-червен. Иначе пейзажите през деня ще бъдат жълти, тъй като листата и са по-голямата част от широколистните гори и дървета е жълто. Днес ще имаме възможността да наблюдаваме частично лунно затъмнение. Виждате в момента карти, изготвени от нашия консултант Пенчо Маркишки. И това, което трябва да знаят нашите зрители, които биха искали да погледнат това красиво явление, последното частично затъмнение на Луната за тази година, е, че ще започне да се наблюдава това явление в 22 часа и 35 минути. Максимумът ще бъде в 23 часа и 14 минути. Тогава най-голяма част от Луната ще бъде затъмнена и ще приключи към 23 часа и 53 минути. Мога да ви кажа за обстановката в момента. В северо-западните райони все още превалява. Иначе в крайните северо-западни превалява, иначе над северо-западната част от България облачността е разкъсана, по-плътна на юго-исток. В планините все още е твърде ветровито, на Черни връх преди малко вятърът беше ураганен, иначе днес през деня ще бъде в общи линии умерен и силен вятър. Така че в планината имайте предвид това, ако ще ходите днес на разходка с температури, разбира се, доста високи за края на октомври. Като цяло есента продължава по един много хубав начин. Да видим още в прогнозата. Ето ги и добре познатите ви карти. Днес максималните температури ще бъдат между 22 и 27 градуса. Облачността над повечето райони ще бъде разкъсана. Вятърът ще отслабва. Утрешния ден, така интересен, ще предложи много слънчеви часове. Също в началото на новата седмица ще бъде така, но само за Западна и за Централна България, защото в източните райони утре ще има условия за образуване на ниска облачност и за намалена видимост. Температурите и през следващите дни ще останат високи за тази част на годината. Тази събота продължава. Очаквайте следващите прогнози за времето, в които планираме да ви покажем много животни. Сега към Бесте и към Митю.